Здрасти. Да, реших да правя това видео в YouTube, само защото 2 минути ми достигат. Ама изобщо. И да, отговорът ще бъде надълго и на широко и затова не мисля, че ще да е по-добре да ти изпиша надълго и на широко в ад, отколкото да ти го казвам тук, но защото най-вече, защото не знам дали ще ме чуеш, което нали, това е доста голям проблем. Но, сега да видим. Драго, кой ще ядеш? Драго. Мама каза да ядеш. Мамата вика. Това не беше. Това беше скъпки. Това не беше така. Няма значение. Изключи ми телефона. И започнем от дали съм добре. Добре, може да говориш? Всъщност никога не съм била добре. Аз нито съм се чувствала някога добре, нито съм била добре. Може би... Не, всъщност съм се чувствала добре. Щастлива съм се чувствала, но не е добре. Има разлика неща. Какво става с мен, ме питаш? А ти дали изобщо ме познаваш? Аз не мога да... Не мисля, че ме познаваш. Кристия купи Барби снимки. Добре, виж сега, обичам да се изразявам чрез снимки, песни и каквото и да е. И казвам ти, тези снимки на пръв поглед на, нали, така, на човек като теб, нормален човек. Това изобщо му придава никакви чувства. Почти никакви смисъл, харесва му, окей, готина снимка, добре. Но за човек като мен, тези снимки наистина имат наистина голямо влияние върху мен, върху мисленето ми, върху чувствата ми и е възможно такива нищожни снимки, просто безчувствени. Не мога да кажа точно как се греши. Тя притеснява за малко. За мен те имат голямо значение, докато може би при теб няма го това значение. Аз съм човек, който се възхищава на красотата и за мен тези снимки са просто олицетворение на красота. Природната картина, която като си дръпнеш шторите се вижда. Също е едно така прекрасна гледка, просто мога да седя и да се я гледам. Мислех да се прибирам сама, без да съм в група така. Само защото обичам да се разхождам. И да, нали, бавно да гледам природата. Някакви такива, в смисъл, че съм си някакси толкова спокойна, добре. Не знам, просто изпитвам вътрешна хармония, разбираш ли, за мен това е наистина чудо, защото аз съм някакси супер... искам да пребия всички, да. И може би ти не ме разбираш, може би не разбираш и смисъла на отговора ми. Но искам да ти кажа, че за мен тези снимки просто имат огромно значение и те ми влияят, разбираш ли. Аз не издавам това. Аз прескачах от всички снимки и така нататък. Всичко пробвам. Дори рисуването понякога не ми помага, въпреки че аз обожавам да рисувам. Това е моята страст, нали. Просто понякога не мога да изразя чувствата си. Аз не мога да покажа на листа как се чувствам, разбираш ли? Докато с песни и за снимки, особено просто снимките, песните и природните и картини, природните явления. Просто всичко това караме да се чувствам добре, защото виждам как се чувствам. Някакси много е трудно за обяснение, не мога да си обясня. И едва ли някой ще се прави труда да гледа 4 минутно видео и да, малко е тъпо, че го правя в YouTube. Но реших, нали, да го направя, защото и тук да. И да, 5 минути почти ме гледате как пръстолея някакви глупости. И смисъла на отговора всъщност е: харесва ми да бъда такава и от много време никога не съм се чувствала така. И нека си ми е много приятно да се почувствам добре. Тоест да се почувствам така както искам да се чувствам, а не така както другите искат да ме виждат. С грим или изправена коса или с идеални дрехи и скъпи неща, нали. Да, защото аз преди един месец сигурно си мислех, че точно това е смисъла, че точно това такава трябва да бъде. Просто нещо кара.
Така трябва да бъда сам, защото други да го казват. Аз винаги съм казвал, че трябва да приличаш на себе си, да не слушаш никой, но не мисля, че много хора го правят. И аз не го правя. Въпреки, че казвах, че го правя. Аз изобщо не съм била с себе си. И ето защо толкова хора са ме мразили, аз се чуя защо ме мразят. И сега ме мразят. Не може никога да се отървеш от хората, които те хейтват и те критикуват, това просто е неизбежно, но някакси се чувствам по-жива и много по-радостна, когато ме критикуват. Някакси се чувствам така, сякаш ми пука. И дължа го на много хора, но особено на един, който наистина ми разби сърдето. Буквално, нали, много да се чувствах след тази нещата. Да, любовни тури. И все пак, накараме да видя смисъла на всичко това. Накараме да видя, че аз наистина мога да бъда силен човек. И да бъда себе си и да не ми пука толкова, да бъда един безчувствен човек, защото предпочитам да съм безчувствена, отколкото мачкам във всеки момент, защото прекалено много му съчувствам или прекалено много искам да му помогна. И затова винаги, когато съм в Skype или в Facebook, чакам първо те да ми пишат. И независимо колко е голям проблема, винаги ще помогна, но не искам аз постоянно да ги търся и постоянно, нали, да се интересувам от техния живота. Те никога да не се интересуват от моя живот. И ти явно наистина не се интересуваш от моя живот, след като не знаеш всичко това за мен. Защото аз наистина се промених и наистина мисля да се стана такава, защото ми харесва да съм безчувствена. И смисъл, може би наистина пълно, но може би онези чувства от миналото вече ги няма. И 7-минутно видео, надявам се да издържите. Бай-бай!